Здравейте всички от VBOX 7, аз съм OPG и това е първият ми клип за профила на Gameplay.bg. Вече мои геймплейове ще може да намирате само там. И така, това е FIFA 2010, на която ще правя менеджер мод, и това е просто един клип, в който искам да ви попитам вие кой отбор искате да гледате, в смисъл с кой отбор да съм в менеджер мода. Ще ви предложа 3 отбора, вие ще пишете в коментарите кой от трите искате. Значи първият е Манчестър Сити, втория е Тотнъм и третия е Фулъм. Изберете един от тези отбори и ще играя с него в менеджер мода. Така, това беше това кратко видео, просто въпрос, и очаквате на доста клипове от мен. Довиждане!